Приключих с тебе! Приключих, не желая! Добре, аз какво да направя, че ти никога няма да си майка на това дете? Обичам го, но не сме един за друг. И ще отида някъде на спокойно място. Някъде, където е тихо. Например, вкъщи. Ехо, Сашо, повикаме. Да, искаме да се запознаем. Запознайте се. Приятно ми е много. Благодаря ви за възможността, че мога да работя при вас. Жора, е за това момиче ти говорих, човек. Водят към теб. На вас, Стефания, какво ви става? През един час ли ще ме болите тази вечер? Не, бе, просто искам да те питам нещо. Извинявай, но... Къде е Стефания? Мисля, бъдеме по-рано да ми вземе ключовете от моята клаченета. Нали била развалена? Като не си говорите, пишете си с бележки. Развалена. А каза ли ти за какво е трябва колата? За някакво интервю ще да ходи. Виж, и тебе те излагала. Въобще не е за интервю. Защото ние се скарахме, аз взех телефона, взех и документите и ключовете за колата. И дошла и те из угла да вземе колата, защото искаш да звъни на установителите. И сега къде е? Ми не знам. Абе, това момиче, какви неща прави, че еш извън... Какво? И телефона ми го няма. И телефонът ти взела? Да, сигурно съм, беше как тука. Как не си видяла? Че ще пром да извънна. И аз набери моя номер. Абе, сестра ми, какви ги върши? Взела ми я телефона и сега нито на Митко вдига, нито от нейния телефон вдига. Какво ще правим сега? То нито за Шумен да тръгне, нито адрес, знам, нито нищо. И тръгнала без книжка. Виж колко, докъде стига? Идва да те лъжи тебе рано сутринта. Аз си ги взех, ни се изпокарах, ми знаеш какъв скандал беше. Аз не знам какво мога да направим. То единственото е тя да се свържи с нас. Ще се свържи. Въобще няма да се свържи, сигурен съм. Ами мислиш, че отишла към тях? Да, сигурен съм. Така си ги мисля нещата, защото тя, щом да дойде да изложи тебе, за какво се и къде ще ходи до магазина, ли? Ето. Ай, моля ти се. Еми, това е, трябва да седихме и да чакаме. Добре, ли оставям те? Окей, мен кучета ма яли. Ама това, че тревожи сестра си, усиновителите, ами че обърка ковечката на това малко дете, тая Стефания грама къл няма. Какво стана с майката? Да. Чувам. Остана с мама и с баща му, ли? Всичко проработи топ. Заедно с ти. Наистина ли, бе? Да, план проработи. Браво. Но сега ще бъдете едно голямо щастливо ромско семейство. Ромско? Ми. Ми, не, просто сме си готино семейство. Извинявай, господин. Опа, ли? Бивш, ама брата и сестрата ще изпъдва. Оле, егло. Ай, моля. Бивш ли, бе? То нали знаеш, че бивш... Виж наркомани, виж проститутка, няма. А, така! Звъните телефона с сърцето. Да. Че ти сами лошо. Ало? Ох, много му бих. Няма да предположа. Остей не знам. И аз там, гледай си. Точно е това най-много ми харесва в нашата квартира. Може да се караме, може да се обиждаме, може да се шегуваме, ама наистина много се обичаме. Оставаш уже, извини. Ами нищо, един приятел ми е уредил интервю за работа. Какво интервю за работа? Работа и. Да, в един работа. В един завод за сладко. За сладко? Ясно. Ще жрам, ще ми носиш ли бисквити и шоколад? Ами да, ако не ми извадиш очите преди. Шиме за фамилията! Всичко е чоколади, бомбони и мацепали. Ти ще да бръсвам вчерите! Ще ставай да избираме костюм. Какво? Костюм. Що пък костюм? Добре, ако не е костюм, дънки и риска. Аз си готин, къде красив! Си, бе? Господин млад сладкар! То моят приятел ми каза, че търсили много успешно работник, но този път ме вземат наистина. Стига, де.
Какво бе? Какво се смееш? Аз поне опитах, а ти пробвал ли си изобщо да не ядеш? Ето кия неща, какви ти ядеш в момента. Ей, правда? Аз не се бащам с тази. Пробва ли се? Неща, които знам, че нямам шанс за успех. Добро утро. Добро утро. Какво ти е? А ти има клинче. Боли ме един зъб. Искаш ли? Имаш ли? Да, ще отидеш на забор кръвата ви. Що? Какво наприга? Защото... Мирише ми гадно и от обойките ми е ужасно. Ай, ще ти стигна какво са да момиче. Е, благодаря ти. Стъпниеш, полове, лица... Едно ли? Колко? Не, ви две ако научи. Окей ли са? Два зъба пи. Много си ми бъдаме. Не, всичко наред. Просто не искаш да ми проверки в школата и ми да прави. Добро, трябва и то. Ти те видя да си дадеш това си още? Добро, почти не съм минал. А защо не ме вземай мене, ми се излизаш само да си пиеш? Ами аз съм човек също. Искам... Аз като хора някъде те взимам. Не искам да ме занимаваш и да ми говориш, когато съм недосън и аз съм ти. Кво стана, кажи? Да не пострадаш. Добре, кажи, кво стана? Нищо, скарах се с Стефания пак. Толкова много съм изнервен, ти казвам, че направо отидах да и се извиня, уж да и се извиня, изпокарах ми се, исках на ресторант да я водя, изпокарах ми се заради малкия, искаш да звъни на установителя, дръпнах и телефона, такъв шамар ми, заби, карам, че ме мрази. И аз излязах от квартирата, прибрах телефона, ключове всичко. Цяла нощ се пъвам, а на пресекулки мозъка ми работи, толкова съм изнервен. Но къде си? Но къде да знам къде? Успокой се малко, пино кафе. Достатъчно разумна жена е зрела да... Много разумна с най-да се върна. Работа на някакъв ангажимент да има. Да, не, може. В 6:30 на интервю за работа ти на опашка чака. Ти, кой съм, ако хъпни. Всички ме успокояват, обаче вътрешно въобще не съм спокоен. Щом Стефания дори без книжка излезе, значи е способна на много неща. Аз. Веселин. Приятно. Вие сте новото момче, което е. Да. Споявайте. Благодаря. Обадих се на шефа и той ми насрочи интервю за днес. Дано нещата се получат, защото парите адски много ми трябват. Аз много се радвам, че намерихте време да дойдете и понеже съм притиснат от обстоятелствата, твой приятел, който се те препоръча, всъщност напусна от днес до утре и на мен ми трябва човек за вчера. И много съм ти признателен, че намери време да дойдеш. Предполагам, той ти е казал каква е заплатата. Да, супер е, има устройва. И какво ще кажеш? Устройва. Да. За съжаление не може да предложим повече, сплатени осигуровки, но това е положението. Окей. Трябва ни сериозно и здраво момче, защото има сериозна работа. Може да се работи в складовете, да се пренасят кашони, може да се наложи да се работи на конвейер. Въобще сериозно здраво момче. Ами, аз не се плаша от работа и доста работя. Спортист съм и нямам проблем с тежките кашони, примерно, или да хамалствам като цяло. И съм, да, подготвен съм за работа. Значи, освен това не трябва да е сериозен човек, аз трябва да мога да разчитам на някакъв. Ами, да, сериозен съм, пък и с това заплащане ме устройва и скоро ще се жени. Ще се жени? Да. Браво, хубаво. Аз преди години бях гледал една пиеса по Питър Шафър, упражнение за пет пръста и там лайтмотива беше между любовта и брака има една крачка и тя е назад. Шегувам се, разбира се. Аз служених на вас тъпът. Искате ли да ви покажа горе-долу за какво... Част от, може би, вашите задължения. Заповядайте. Благодаря. Значи, това е магазина, в който може би ще се налага да помагате, да пренасяте, въобще да поработвате. Исках да ви попитам, вие имате ли възможност да започнете сега веднага? Ами да, да, имам. Защото тогава да направим една пробна смяна, че ви заведа долу да ви запознае с ръководителя на смяната. Супер. Ако нямате нищо против. Да. И ще видите как ще се нагоди според ситуацията. Значи това е магазина. По принцип има и склад отзад. Ще видим къде най-добре ще се паснат. Не очаквах още от днес да започна работа, но това е супер и се радвам, че ме хареса. Радвам се, че ти стават дрехите.
същия размер. Ами да, по чудо ми паснаха. Значи искам да ти кажа, че това е униформата. Трябва да я носиш всеки ден, без изключение. И разбира се, да я переш, защото това е важно. Да те запозная. Еди, това е новото момче. Аз Ен съм аз. Приятно ми е. Приятно ми, Еди. Началника на складът, на смяната. Мой абсолютно доверен човек, така че каквото ти каже, че изпълняваш безпрекословно. Все едно, че съм го казал аз. Окей. Еди, не го жали. Аз не. Ви оставим. Окей. И ми кажеш после как се справя. Еди, какво да почвам да правя? Като начало, я пренести тези бисквити от тук, тук, шоколада от тук, тук. Да преместите шоколада от тук, тук. Шоколада от тук, тук. Т.е. бисквитите от тук, тук, шоколада от тук, тук. Айде. И каква е логика? Айде, почвай, няма логика, започвай. Окей. Ето, Едиле, не го знам, от две секунди го познавам, яцки много ме дразни, обаче трябва да си мълча. Часа като луда, без книжка, не ме интересува какво ще се случва от тук нататък. Борис трябва да знае, че аз съм майка. Бобчо трябва да разбере, че аз съм тази, която го е родила. Очевидно ги няма тук, не ми вдигате телефона, но аз няма да се тръгна. Решила съм, че ще стои и ще ги чакам, докато се върнат. Аз не знам вече какво може да направим. Къде да търсим... Джулия, нито Фейсбука се дига, нито Вайбър се отговаря, нито Скайп, нищо, разбираш ли? Моля да си толкова безотговорен човек ти, да не оставиш тук да фърляме Боб, къде е Стефания? Оф, толкова съм и ядосна, на същото време съм и много притеснена, обаче това, което го направи е... Ти съм без телефона, сега трябва да тръгвам за работа. Ми добре, отивай. Тръгвам пък... Ще взема служебния, днеска него ще го използвам. Ще го държа напрекъсто до мен. Ако има нещо, моля те веднага се свържи с мене. Добре, добре. Ще им кажа там, че ще го взема и ще извънна, като съм там, да го запишеш, cool. Да го имаш. Имам ли нещо, някаква информация веднага? Да, моля те, чакам наистина. Дори и сега пак ще пробвам да извънна. Прекалено много се палиш, прекалено много нещо... Не знам. Не дигай. Вместо да се занимаваш с глупости, Фани се облечи да ходим някъде да пинаме по нещо. Вие има някоя мацка нещо, мога да има някоя сочна готинка. Абе, какви мацки? Мен какъв пожар ми са такова на глад? Той мацки. Нали си обвързан? Че аз съм обвързан, аз само ще гледам. Какво ще гледаш? Може да гледаш и по телевизията мацки. Хубаво, бе, ще излизаш ли или не? Ако искаш ти стоиш тук, аз не знам... Какво толкова се палиш, Стефания, какво толкова е направил за нея? За тебе. Ти толкова работа си направил, тя какво? Един часовник ти купи и карате само да го пазиш. Абе, моля ти се. Не е така, направил много неща така. За мен. Излизаш ли или не? Излизам. Ами, отивай тогава да се оправиш. Ей, сега чай да пробвам пак да звънна. Вече 100 000 пъти съм звънял. Ние какво говорим, ти какво правиш? Добре. Паникът се направих нещо, което не знам дали е редно. Звъннах на осиновителите. Те им кажа, че Стефания може би пътува към тях, защото когато е луда, може и детето да отвлече. Така. Тези сладки в дясно с кокос. Добре.
Тези в ляво са без кокоса. Така, взимаш тези от дясно, месиш ги ляво, тези от ляво ги взимаш и ги месиш дясно. Айде. Добре, нали са пале срещу пале, защото трябва да ги места? Защото искам да ги виждам тези в ляво, а тези от ляво в дясно. И добре, просто не може ли да се завъртите с дясно Моля? Към тях и готово? Да се завърта? Еми да. Започвай. Започвай. Не по два, бе. Не по два, бе. По един, бе. А то какъв е проблем? Аз съм учил и всичко, което ми обяснява, няма никаква логика. Е, аз сега като гледам насякъде са наредени един върху друг, а така се, не, че после ще ги сложа. Не ми умувай. Добре. Не на земята, бе. Добре, за... А се, не на земята, защото има прах, а вътре има стока. Така е да дам на клиентите. Добре, нали са пакетирани и така нататък. Пък и защо не ми умувай. Склада не е изчистен. Не ми умувай. То малкият не знае, но ще му направя живота черен. И какво си ми обърнал тази шапка, като някой рапър от 10-те години, бе? Еди, може ли до касата? Да, да, разбира се. Брех. Това новото момче е голям съдур. Много бавно работиш. Ти не ми прави забележка. Ей, хубаво, здравейте. Това да се случи. Нищо, днеска дойдох малко по-рано да репетирам. А, да репетираш? Да. Какво ще репетираш? Ами всички танци, един по един ще си ги репетирам. А, така, браво, е, да. Много сериозно. Ами да, искам всичко да е окей. Ами, какво ще ми предложиш? Не знам, нещо от моите котелчета, искаш ли? Добре, видях днес, че си добър барман, така че ще се радвам да ми направиш на котелче. Ма ти нали беше сериозно, още не си дошла, пошли нас котелчета. Чакай, не я слушам. Да ти не ми казвай кой да ще ме слуша, мен и кой не. Не решиш ли да репетираш? Сега, тук, пияна танцорка ли искаш да си? Не ще репетира, остави на мен. Не, момичето явно е дошло да пие. Не знам аз шефа това да одобрява. Аз се предлагам на мен да шефа как ме забранява да пие по време на работа? Тя още не е дошла и вече се налива. Да, може. Може да ме изненадаш с нещо ново. Добре. Да не стане нещо, само чуте. Ей, по принцип стана доста хубаво. Да, може ли да правя тогава, ще остане? Да, така ли? И работа имаш ли друга, освен да има, в хладилника няма вода. Всяка една тук нова дошла дама, така да ги нарека. Имаш ли друга работа? Айде, ще взема малко. Ела, да сме. Ела, да ти видя по-писа. Ела, да ти видя по-писа. Ех, това Саш, значи 5 минути не ми остава с капка. Се им прецаква флирта. Искам ти кажа набързо някои неща. Не ми харесва това, че флиртуваш с бармана. Буквално. Аз не флиртувам с бармана. Виж, така изглежда отстрани. Няма да го разтегляме, така изглежда отстрани. Ако искаш да правиш някакви такива неща, бих те посъветвал нещо. Случи се към Жор, шефа. Към шефа? Точно така. Това е. Защото, когато имаше кастинг, той беше харесал друго момиче. Всъщност обаче аз го натиснах за теб. Сериозно? Така. Да. И ако види тези неща, че ти се залидаш по някакъв барон или така нататък, просто утре може да изсвърчиш веднага. Да, не, не го знаеш. Давам ти го като съвет. Жоро е човек, ако желаеш. Ясно. Добре, ми благодаря за съвета. Аз ще направя всичко възможно да си запазя работата. Окей. Ще използвам капка, за да подхлъзна Жоро, защото го знам, че си пада по танцорки и певици. И по това, че ще стигна до Галя. Къде стигна с твоите? Аз съм готова. Аз не знам дали ще ми стигна въобще времето днеска. Дай ми за малко химикалка. Ще ми трябва червена, да си нося моята. За колко грешки бе вече. Един тест. Глупости сега. Ох, не издържам, ще се обая на Лъчезар. Просто последно време се чувствам твърде изгубена, а когато съм с Лъчезар, забравям всичките си проблеми с Боби. Ало? Ало, здрасти. Здрасти.
Обаждам се да ти кажа, че съм готова с превода на още една глава. И ако искаш, до вечер може да се видим на по кафе, двамата. Аха, да не е като последния път ангажимента. Не, дарно. Не сме ангажимент, не сме сериозен. Но, чакай, дай ми секундичка само. Знаеш, какво мисля, че мога да го организирам. Хайде се разберем така, да се чуем на вечер. Добре. И ще можем да се видим. Okay? Добре, значи се чуваме по-късно, да се разберем. Окей, до после, чао. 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 Може химикалчето? Може химикалчето. А ти може ми кажеш на кой звъня? На Лъчезар. Дай ми химикала. Mm-hmm. Лъчезар, като нямаше го виждаме повече, защото... какво беше? Аз повече няма да го търся. Все пак трябва да обсъдим превода. Да. То и аз така, значи, да ти кажа, като не искам да се видя с някой, я така му звъна да го кана нещо на кафенце, на вечеря, да видя... С езика как е, на смисъл напреднал ли, нали, с езика? Ще ти кажа, провеждай си текст, аз толкова вече съм запалена по тази книга, че проверявай си текстовете. Ви там, лисицо. Аз ще тия глупости, тия оправдания на Боби да ги разправя, мене ми е ясна. Хлътнала е по писателя. Ги плюва изкуствено са на Джулия. Къде виждаш тук вода? Марио! Виждаш ли вода? Виждам. Марио, Джулия. Шумата си. Малко внимание, моля. Искам да ми представя новия диджей. Дарио се казва. Ще работи с нас. Така че искам да го въведете в екипа. Стане един от нас и да правим добри партията. Това музика кикаш. Оставам ви сега да се запознаете. Вие ще си поговорите. Аз влизам вътре, че има работа. Оставам те при тях. Хаос, сетчета. Марио, празнен. Марио. Какво направя, бе? Чакай, аз ти помогна. То, Сашо, къде ги намират такива, бе? В цирка ли ги търси, не мога да разбера. Опа, ама, да не щупихме много... нещо. Не. Сигурен ли си? Абсолютно. Заповядай. Аз между другото съм те срещала няколко пъти на усредно, че си тук. Така ли? Да, хвалил съм на твоя партията. Браво, значи имаш вкус за музика. Нали? Да. И ти имаш вкус. Еми, наистина много срано, че си тук и мисля, че ще вдигнем нивото. Като гледам, вече сте го дигнали. Като гледам, каква стенца имате тук. Много ти благодаря. Ще пиеш ли нещо? Ми, да, ще искам и малък рон с някой за алкохол. Ей, сега идва. Супер, благодаря. Тук мога би кажа, че ще ги знаеш, диджей. Няма даже да ти отговарям. Какво знаеш се заребяваш с това? С кой се заребявам, бе? И не е твоя работа. Защо го правиш? Аз казвам ли ти какво да правиш с една капка ли беше? Каква беше? Да, вир? Тя понесе, мацка, пък виж готова кафе клон някакъв, не знае къде се намира. Абе, то според тебе всяка втора е мацка, майде. Единственият клон, който виждам си ти. Аз поне си ги издърам, пък ти гледай какво правиш. Новия диджей не е нищо особено, но ми идва тако на време. Сега аз ще дразна Марио. Тъпка нощ му го върна. Пасера, ела ти покажа касата. Да. Така, слушай ме внимателно. Слушам. Навсякъде има камери. Да. Всеки един момент знам колко пари има в касата, така че внимавай. Окей, добре. Какво правиш, бе? Стани, бе. Питал ли си ме? Добре, то стол за какво е тога? То стол, аз когато кажеш, ще сядаш. Добре, Еди, може ли да седна? Не! Не знам още колко време ще го изтърпа то. Извинявай, Еди. Да? Може ли да отида до туалета? Не! Как не? Какви са тия условия на труд? Седе, всеки 3 часа имаш по 15 минути почивка, туалетна, цигара. Ма аз не мога да се разгръпа пикочния мехур, кога ми се кой до туалетна? Ма това не е нормално! Седе. Не може! Какво не... Не може! Ой, яс, Еди. Гледайте работа. Да? Защо се държиш така с новото момче? Ами, така съм преценил, че трябва да се държа. А ти не знаеш ли, че той е племенника на шефа? Моля? Да. Не знаех. Ами... Пасере! Да? Може да отидеш до туалетната, аз ще смена зад касата. Благодаря.
Еди наистина прекалява. Не знам защо така се държи с новото момче. Здрасти. Аз съм Мери. Приятно ми, аз съм Асен. Не се запознахме, да, извинявай за което. Приятно. А Мери ли ти е цялото име или? Не, Марианка ми е цялото име, обаче ако ме наричаш Марианка, мога ти удуша. Добре, значи супер, вече знам как не трябва да ти казвам. Да. А искам да ти питам, понеже да чух как излага Еди, ми стана много интересно, защо го направи. Ами, виж сега да ти кажа нещо. Еди е голям дразнител и се държи така гадно с всички новобранци. Държеше се така гадно и с мене в началото. И затова исках да му натрия носа малко. Добре, супер, значи ти дължа услуга, така ли? Да разбирам. Да ти черпя кафе тогава. Ами кафе не пия по принцип. Ама ще измисля нещо и ще ти кажа следващия път. Добре, добре, Мери. Ми хубаво, значи се биваме на штанда. Добре. Айде за сега. Айде. Hey. О, здрасти, Сашо. Точно ти ми трябваше. Аз понеже още не мога да се ориентирам. Сега си свърших репетицията и се чудах къде може да са душовете да си фърля. Душовете са ето там, обаче там има авария в момента и не работят. Така че, знаеш какво? В офиса на Жоро има един душ. Може да го използваш него. Направо, в момента няма никой, така че не се присъдва. Така ли? О, чудесно. Ще ти кажа, къде е тук? Е тук в деното, тая врата отзад има една друга, ще видиш като влезеш. Благодаря, защото иначе трябваше да се разкарвам до вкъщи. Ай, глупости, сега... не, няма проблем, моля да се заповядай. Да, този го този, как ще ходиш вкъщи. Много удобно. Супер, добре. Добре, okay. Благодаря. Моля. Чао. Айде, чао. Няма никаква авария на душовете. Жоро всеки момент ще дойде в офиса и искам да видя как ще реагира, като завари капка гола в неговата баня. Здравейте! Здравейте! Вие тук ли живеете? Да, на първият етаж съм. Да, а понеже сте съседите ви от горния етаж, Мария... Мария и малкия... Борко ли? Да. Случайно да сте ги виждали. Видях ги, но не сега. Вие каква сте, смисъл, познати тяхно? Да, ми, и да, да, имахме оговорка, но явно сме се разминали. Ами... А вие като ги видяхте, някъде излезнаха? Ами да, да, мисля, че сутринта излязах, но не мога да ви кажа в колко часа беше, но за съжаление бяха с много багаж. Мисля, че отиваха пътуват някъде с багаж, ага, доста, багаж. С куфари, сакове, натоварха колата и заминаха. А казаха ли ви нещо, кога ще се върнат или къде отиват? Не, нищо, аз не съм и питала. Не. С Мими не можахме да се видим, аз имах много работа. Съжалявам, ако нещо разбера, ако искате като се върнат, да им кажа. Ами, няма нужда, ще не. Ще ги търсили да предам не, за някой? Няма, не, няма нужда. Благодаря се пак. Ами, дано да скоро да ги откриете. От. Съжалявам много, но да. Бързам за работа. Всичко Марси. Добро. Всичко добро и на вас. Къде ли са отишли? Те съвсем скоро се върнаха от Швеция. На Мария Лели е болна, а с много багаж казва, че са тръгнали. Едва ли е някъде наблизо. Не знам какво да правя тук и никой не познавам, който да попитам. Хищ не ми се иска, се отказвам, ама и ще се наложи. Ей! Здрасти! Здрасти, Гиначе. Как си? Добре, нещо си мисля. Някакви неща. Добре, аз идвам при Жоро. Добре, да, той е в офиса. Добре. Заповядай. Супер. Заповядай. Вижте се. Да. Чао. Чао. Чудих се как да го нагласа Жоро за пред Галя, а то само се получи. Галя, здраве. Ще ти обясня на гледка. Момичето тренирала и объркала вратите, понеже е нова, не знае къде са съблекалните. И е влязла тук, да, тук ще влезне и просто и помогнах. Да, много съжалявам. Въобще не знаех, че шефа ще дойде. Дори не знаех, че това е неговата стая. Просто се обърках и стана малко неудобно. Съжалявам. Да, но ми изглеждаш доста объркана всъщност. Ами, добре, аз тръгвам. Добре, айде. Довиждане. Чао. Но не гледай така, така беше. Сериозно, объркала се. Така беше. Ага. Просто влязах и заварих я.
Момичето тренира, изпотила се, търсила къде да влезна да се преоблече, но не знае къде са влеканата. Но що не се обърка да влезе примерно в склада, ми ще влезне в офиса на шефа си, аз това не мога да си обясним. Добре, какво съм виновен? Гледай сега, замисли се реално. Да, много реално се замислям. Слушай, как е така ще се объркаш? При положение, че ти ще дойдеш. Разбрахме се в час, когато ще си тук. И аз извън си викам някаква танцорка, правя някакви глупости на Стена, се излага. Помисли малко реално. Ай, за тези неща не оговарям аз Сашо. Сашо ги избира тези момичета. Не ми харесва, че около Жоро се въртат постоянно красиви жени и особено много танцорки. Достатъчно съм била лъгана и предавана в живота си. Не искам отново да страдам. Сашо, ако знаеш какво стана, много неудобна ситуация. Направо, отидох да си хвърля душ в стаята при шефа. Него нямаше. Изведнъж излизам и го виждам него и понеже трябваше да си облека роклята да ми я закопчае, то пък взе, че за неговата приятелка да дойде и... Нищо. Стана толкова много неудобна ситуация. Не се притеснявай, те са широко скръни хора. Моля ти се, окей, някаква ситуация, която са видяли, не се притеснявай. Да бе, ама сигурно сега тя ще му каже да ме уволни. Толкова лошо ме изгледа, чакай, знаеш ли? Чакай малко сега, стой. Жоро, никой не уволнява без аз да знам. Аз всъщност съм аз ти стоя с гърба, нали? Така че, нали искам да успокоя в момента, че нищо не е станало. Моля ти се. Много ти благодаря, Саша. Нищо. Благодаря ти, аз. Е, Саша, голям пакост не си значи, да не видиш хубаво момиче веднага. Моля ти се. Какво? Предснявате нещо? А, не. Разбираме се с шефа перфектно. А, добре. Радвам се. По работа, говорим. Добре. Така. Айде, Тран. Чао. Чао. Последното нещо, което исках да се случи, е Галя да си помисли, че има нещо общо с Капка. Попаднах в собствения си капан. Аре, живи малко, бе. Кво се ли гадиш, бе? Ало, чуваш ли ме, какво ти говоря? Какво, бе? Да живнеш малко. Ние сега тук на заведение сме дошли на какво? Две готини мацки има, сочни, всичко как се трябва. Ти тук ми седиш като наказан. Айде малко живни. Мацките не ме интересуват. А какво ти интересува? Къде е Стефания? Въобще не ми е нито до закачки, нито до мацки. Искам просто да си пия. Значи, мисля, че говорихме нещо. А и плюс това, за какво дойдохме до тук? Само да ми губиш времето ли? Отивам туалетна. Какво правиш, бе? Извинявай. Е, лоша работа. Сега ще трябва да ме черпиш едно питие. Да си вземеш едно питие. Не ти искам парите, грубиян! Това, Митко, какво му става? Чавка ли му изпи мозъка? Стефания ли? Лут ли е? Мацките му се свалят, той ги отблъсква. Интересното е, че в момента има едно вдъхновение. Здравейте. Здравей, Асия. Запознайте се, Руми. Това е Асия. Много ми е приятно. Румяна Смилкова съм, журналистка. Приятно ми е за преводачка на книгата. Руми, както разбра, аз е преводачка от английски, от български на английски на моята книга. Да. И днес ще искам да ти кажа, че това е, може би, първият преводач, с който аз истински мога да работя. В този момент не съм попадал на човек, който така умело да вниква в образите на моите герои. Понякога имам усещането, че ми чете мислите и че става мой съавтор. Получава се една уникална творба. Наистина, аз съм много щастлив, че мога да работя с нея. Много се радвам, че има такава творческа химия между вас. Благодаря много за това интервю. Ще трябва да тръгвам. Ако искаш, остани да напием нещо. Аз нямам проблем. Много благодаря. Няма да имам възможност, защото имам работа, но като напиша интервюто, ще се обадя, за да уточним подробностите и да го погледнете. Добре. Руми, много ти благодаря. Аз също много се радвам за тази среща и успехи. Всичко добро. Довиждане. Чао. Приятен вечер. Не съм казал нито една лъжа. Аз съм наистина много добър преводач. И това е самата истина. Кажи, какво ще пиеш? Хайде да не пием уиски този път. Хайде да си поръчаме една бутилка вино. Окей.
Добре, а какво ще кажеш? Нямам нищо против да пием вино. Да отидем на някое по-спокойно място. Къде? Ми, например, вкъщи. Имам страхотно розе. Купих си го ония ден. Бутиково. А сега си страхотно. Да почнеш да ме впечатляваш. Ти си уникална жена. Ако мога, ще те впечатлявам не само с вино, а с всичко, което мога. Аз я... Колко пъти се виждаме в кафенета? Какво значение има? Так, ще отидем, пием по една чаша розе, наистина е страхотно, и ще обсъдим последната глава. Добре. Хайде. Хайде. Ей, голяма работа, що ми иска да отидем от тях, ще отидем от тях. Няма да ме изяде. Айде, бе! Само остай тука. Плома при, изгуби ли се в тази туалетна? А, така, на здраве и сега отиде при момичето. Защото очевидно те хареса. Вземи и се извини като един джентълмен. И се заговорете, а не дей да губиш време. Какъв език да ти обясня, че нямам интерес от никоя друга жена? Не тая, не трета, не пета, не шеста, нямам интерес. Нямам очи за друга. Сигурен ли си? Още и най-красивата жена в света дори. Еми добре, тогава аз да пробвам, а? Отивай. Добре. Какво правиш, бе? Къде гледаш? Гледай какво ме направи. Какво ми се извинявам? Върчи ще те черпа също, няма проблем. Не искам нищо да ме черпиш. Чакай. Разкарай се от тук. За мен готвай. Ама... Ама няма, ама. Какво ви става на всички? Какво се путате? Не ми опитах, не ми се отвори парашута. Явно момичето си е харесало Митко. Извинявай, приятел ми малко непохватен. Ми... Извини, мое име. Ми, добре, ще бъде изменен само ако останеш да направиш компания за още едно питие. Добре, ще взема питието. Какво пиеш? Ами, водка с портокалата. Къде сега ще го поръчам? Падна ли ми пръчичките? Ей, сега ще го изработя него. Благодаря ти. Здраве. Здраве. Много хубава библиотека имаш. Нали? Да. Тук съм подбрал малко книги. Малка част от това, което имам. Малка част? Мхм. Имаме от таванче горе. Препълни го. В кубични метри около 5. И всичките ли си ги прочел? Абсолютно. Без изключение. Да. Е, коя ти е най-любима? Най-любимата ми книга е тази, която все още не съм прочел. Аха. М-м-м. Книга като тебе, например. И като я прочетеш, какво се случва? Като я прочета... Ще се хвърлиш, като всичко остане на тавана? Не. Книга като тебе бих чел ден след ден, отново и отново. От страница до страница. Без изключение. Виж, аз просто спим по 6 минути, да обсъдим някои неща. Аз е за какво ми се прави. И двамата знаем за какво сме тук. Знаеш ли, аз нещо не разбирам. Не сме малки деца. Играем си някакви игрички в момента. Аз съм такъв, какъвто съм. Аз нямам маски. Аз те харесвам и те желая от самото начало. И, знаеш ли, аз съм абсолютно сигурен, 100% сигурен, че изпитваш същото към мен. Иначе, прекрасна моя, изобщо нямаше да се съгласяваш да се срещаме. Щеш да си ми пращаш главите по мейла, аз ще да си ги чета, ще да ти ги одобрявам.
И... А сега какво? Събрали сме се да пием вино. Аз я. Пусни се. После се връщаш в последния влак. Забравям за теб, но имам ли избор? Нямам ли избор? Щупено трудно, не писам в страх. Отказвам да бъда част от това. Вече нямам какво да дължа. Е, браво, много си добър. Супер, хареса ли те? Да, много. То на цялото заведение му хареса. Радвам. Да, списал, предполагам, че ти видя ли реакцията на хората. Да? Естествено, да. От хората, от тебе ще трябва да видя хората. Ти си защитяваш. Много ти благодаря. Еми, наистина аз работя в това заведение и рядко така си избух. Така че много се радвам, че беше тук. Браво, браво, ясно се радвам. Беше много различно. Ти сега на къде си? Към Дондуков. Ми, ако искаш заедно да тръгнем. Супер, се радвам. Ще да пуша една цигара набързо само. Добре, аз ще погледам тук, ще си взема чанта. Якито идвам. Направи се, добре. Спокойно, вънка са. Добре. И какво е избухнал той с старци парчета от 90-те? Смешник. И какво правиш? Какво? Запознат с него и веднага ще ходиш с него. Браво, бе. Аз на тебе някакви обяснения ли трябва да ти давам? Ми, не, бе, не трябва да даваш обяснение. Да, не се излагаш, така като те гледам се бати лесната жена. Кой го казва, бе? Марио Трудния. Даже се чудам как не си умрял от генерическа болест. Много по-различно при мъжете. Така ли? И с кое е по-различно? И какво му дигаш квитанци на тоя... Абе, аз на тебе ли ще ти дам обяснение? Аре, довършвай там масите и... Джулия Лесната, не ме хвърляй парцала, бе. Абе, мърквай, бе, Марио Трудния. Венерическата болест. Чуто ти се правиш на парцала в момента. Случи се точно това, което исках. Марио умрял от яд. Дарио, много извинявай, обаче забрави за моя оговорка с една приятелка. Обещах и да споя в тях, а пък тя живее чак в Младост. Много неприятности с гаджето и знаеш как са женски истории. Просто няма как да го отмена. Не, няма нищо да е спокойно. Ще се карам, ако искаш. Няма проблем. Не, не, глупости. Тръгвай ти, ако искаш. Аз ще се оправя сама. Няма проблем. Добре, както прецениш, ако има нещо зло, къде тогава. Да, да. Благодаря ти, но тръгвай за сега, пък може би някой друг път. Добре, ще се радвам за което. Добре. Чао, Дарио. Мерси. Чао. Дарио е свестен пич, но не ми е интересен. Важното е, че Марио клъвна и започна яко да се дразни. Много ти благодаря, че ме слуша. Много се разбрана и готна. Няма проблем. Ако искаш, можеш да продължим разговора и да си поделим на такси. Айте, тук са таксита. Добре. На две крачки. Просто разбери, че моята тревога е друга. Поне да беше ми дигнала телефона да каже, тук да съм, не са притеснени или нещо такова. Тя никъде не мога да я намеря. Да, ясно. Добре, мога да ти предложа нещо, ако искаш. И да се качим в нас. Може да отворим шампанско, може да послушаме музика, да продължим разговора, да се позабавляваме и да забравиш за проблемите си. Значи, не си ме разбрал, аз много ми хареса така, че си говорим тия неща, ама ми на къла ми на друго място, разбираш ли? Болката ми е съвсем различна. Няма как да дойда сега у вас и вино и чудеси. Нека да позная Стефания, нали? Ами да, нали ти казвам, нали? Че... Какво ми казваш? Не се следите, ама не ме разбра правилно явно. Окей, разбирам, че сме различни. Едните сме от Марс, другите от Венера. Как се една не мога да се разбира? Всички ми се сърдят. Женски фасони. Никакви новини нямам се да фащам рейса за Шумен и да ходя да търса Боби. Ей, Марио, ела да ми видиш новата хореография. Не, тук съм. Колко пари ще трябва това? Парите въобще не са важно. Звънах на тата и то, що ме заучи на